Чакай да покажем вече как прибира малко колона. Във вас репортера прави. Тихо, че ще влезе в новините. Не можеш да пратиш, аз моите качества на телефона не мога да ги правя. Еми. Уникално. Вече гледай какво прави водата около него. А това лодка ли там? Няма ли се прибира? Явно не. Божки, аз ако съм в морето в момента ще почина от стрес. Имаше преди години същото. Ти беше снимал. Да, обаче беше по-надясно. И там нататък беше далече. Това е толкова близко. Даже и по-голямо беше. Това е по-близко като че. Да. Стига, бе.